Еми добре, сега се захващаме да местиме някакви работи, приятелчета. Ай сега, да, покажете ми отвътре и да работим. Дай да видим. Така, вече сме под навеса. Станал е доста по-голям. И разказвай се тук, какво става. Значи, първо да покажа за способностите си на заварчик. Ето, мога да покажеш тук. Това тук ти си го правя, така ли? Да. Това премества си смолъка де факто. Естествено. Добре. Така, хвалното с винтове. Планки, тук работи, играй си. Сега не е най-добрата заварка, която съм виждал, но е много добре. Сега... Тези тук не са много по-добри. Чакай аз да съм непрофесионален заварчик. Добре. Нали, съм ти казал, че ако няма кой да свърши работата, аз ще я свърша. Да. Там сме сложили от Винкела парчета, сме го окачили. За това, което показвам ли говориш? Да, ето виж горе има Винкели. Той отгоре е хванат самия смолък. Аха, да, да, да. И е пуснат 4 на 4 квадрат. Сериозно е хванат, да, да, да. И на него е заварен вече стария смолък. Разбрах. Защото тук нали имаше две колони дървени, ето да. Къде съм ги отрязал. Човек каза, че иска само да му ги отрежа на ниво. Ами да, да. Доста по-добре е станало. Доста по-широко. Просторно. Просто супер. Капителчета. Без ферма. Само с клещи. Какво значи това? Ми по принцип трябва да има и тук една ферма така в средата. Да? С няколко столчета. За да държат най-горната. Ама тя е достатъчно дебела, така че няма нужда. Разстоянието не е толкова дълго. И не само. В смисъл, е те клещи тук много помагат за това нещо. Да. Просто страхотно е стало. Тук е спънато така по диагонал. Да, чакай да мръдна. За да не бяга наляво надясно, да. Ето тук е, как е спънато. Страхотно е, Миро, много хубаво човек. Браво. И като цяло, моята идея е сега на тия капители четирите, нали, фактически в четирите ъгъла да се сложат по едни от тия старите фенери, де висят надолу. Да се пусне един в средата. Да, с дълъг кабел ще стане много яко. Така, да слезне надолу. И е тук на тези разпънки двете, на тази и на онази, да се сложат от тези лампите, луминесцентните пурите деца. Да, може. С две копчета, с едното штракащия декоративните осветления и ако случайно искаш да ти е много светло, нали, штракаш другото копче и ти свети. Да, да, да. Много е хубаво. Еми, браво. Сега ще чакаме там един 2-3 минутен клип, след като наредите керамидите, да се успокоят хората, че къщата да, да. На място си. Сега тя къщата няма да падне, както много хора си представят и както ти го описа. Може да направи някоя друга пукнатина, с която ще се отреагира в последствие. Пак искам от тук да покажа. Външно, как изглежда. Просто ставала като имение тая къща. Уникална. И с зеленината, смисъл запазена е зеленината. Да, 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 смолъка. Ми... Значи имам две пъпки, така да се каже, счупени за да. Цялото това преместване. Супер. Изглежда много добре. Наистина изглежда много добре. Право изглежда страхотно. В завършения се вид ще изглежда още по-добре. Там на комина ще има една шапка 40-катна. Такава комина стана 70 на 70 см, то е огромен. Ага. Нали, всичко стои така масивно, голямо, не е някакво покривче е такова измислено. Да, чакай да покажа измисленото покривче. Това е едно, че си го правил у вас. Оле-ле-ле, какво ми каза? Не виж, ламарините, цялата конструкция няма 10 санта с ламарините. Много е хубаво, обаче къщата да виждаш, да виждаш пукнатини по къщата, няма. А тя е метална татъща. Еми... Всяко едно нещо искам да кажа, че си има плюсове и минуси. Съгласен съм. Нали, тук се е напукала къщата, защото има много тежка конструкция отгоре. Е, да, да, ама аз не знаех, че къщата е дървена, това го разбрах в последствие. Да, някой нещо е спестил. Ние говорихме с човека, че ще се налее пояс отгоре, защото стените са 25 см. А не, че са дървени. А, така. И в последствие вече всичкият материал, всичко беше купено, подготвено, докарано и бутаме, правим, струваме и виждаме, че къщата е дървена с 12 см стени. И... Добре, а грубо колко е тонажа на дървения материал отгоре?
12 кубика, средно по 800 кила да ги сметнеш. 10 кубика по 800 кила са 8 тона. Още 2 кубика слагаш по 800 кила, стават 9 тона и половина. Грубо ги служи 10 тона. И с керемите още 3 тона? 4. Защото и капаци трябва да се сложат и шапки, мапки, ролчи. Грубо между 13 и 15 тона, така ли това? Да. Качихме на тази конструкция. Сега, другото, което аз да кажа пък, че когато къщите са дървени, те носят на усукване. Ако е панел, ще се спука. Но съгласен когато е дървена, съм... може да се усучи, но да падне, лично аз не вярвам. Ела да видиш нещо. Айде. Да видиш състоянието на гредите. Ей, това сме отрязали. Виждаш вътре какви дупки има самата града. Аха. Е, виждам, но има хляб в тая града. Съгласен съм, но нали се сещаш, че унази може да е по-зле, другата да е още по-зле. Нали? Тази сме отрязали и виждаме кое е състоянието. Да, да. Разбирам ти притеснението. Ето тази също е отрязана и не е в толкова лошо състояние. Да, бе, съгласен съм, но она е там, дето сме укрепвали, пък цялата беше на дупки. Добре, майсторе, ще проследиме процеса. Е, тази е била изложена на външен такова. На външно влияние е била изложена тази, така че не се брои. Всичко се брои. Просто тази отрязана, тя въобще пък тази не се брои. Добре, часът стана около 3 часа, така че аз... Трябва да се вкарат керамиди. Да предлагам да почваме да работим. Добре. Аз тъмно това ще же кажа. Нали? Да. Дай да ще направим долу място. И ако засетиме нещо, ще се включим малко по-късно. Направихме ни 10 минутен клип. Ако може да се качиме и горе, нали, да покажем между покривното пространство. Да, малко по-късно, сега да почнем да свършим някаква работа, да. Че много се забавихме. И така. Значи нямаме нужда от почивка, ама имаме крещяща нужда да свърша това обект. Защото... Да. Защото трябва да видиш при мен. Много закъснявам вече във времето с оговорките с хората и това не ми харесва. Окей. Така работата е като ония, как вика, неудобно, като първият цикъл на ученичка. Така. Керамидите вече са наредени, ма както виждате сме голи. Знам, че сте чувствителни, затова не съм заснял процеса. Сега тук обръщам камерата. Ето го бат Мирко. Ще заснемаш как ще падам. Така, слагаме обшивка с стълба, която не стига до никъде. Тъпа работа като цяло. Не се опаквай. Може да по-зле. Като цяло, самоубийствена работа. Добре, а що не се вържи за тази стълба с този колан, дето си там? Ти се препасал. Защото нямам толкова свободно време. Това на око ли го измери? Какво? На око ли го измери, викам? Да. Не си ли че? Браво. После ще покажем. Беше ми казал нещо да ти кажа, да те подсетя, за да ми кажеш за обшивките. А, че са мат. Ми са гуанца, ми са мат. Като цвят. Който е по-скъп. И много лесно се дръскат. Не, че гуанца се дръска по-трудно. Сега не говори, що това намързи да го обработам. Говори, не говори, ами си работи. После ще обясним. Не мога. Ще напускам. Да. Трябва да напуснеш тук, за да дойдеш при мен. Не, за наята ще напускам. Мисля, че ми е по-лесно да стана балерина. Какво правиш, човек?
А после отде ще слезеш? Трябва да сваля стълба. Ще ми преместите стълбата. Двама човека сте долу. Аз не съм... Аз не съм долу. Скачай. Еми желязко тогава ще ме свали. Скачвам и той ще ме хване. Ако махнем стълбата... Обися. Не се съмняй, че ще успея да слезе. Ако искаш, може да се обзаложим. Не, не. Слезна без стълба. Та, но после ще трябва да те лекуваме. А? После ще трябва да те лекуваме. Не бе, нищо няма да си. Даже няма да повярваш колко елементарно е просто ще следва. Не, не. Айди, давай. Завивай тия види да си ходиме. А чакай, не, нали трябва да стане както трябва. Аз не съм дошъл да притупам работата. Съм дошъл да направя това, за да стане. Да. Чукай, говори. Не мога. Перфектно ще стане. Това видео. А хем зор ми даваш да работя, хем да говоря. Казах ти да мълчиш и да работиш, после ще говорим. Айде спирам. Вече няма да падаш, нали така? Ние после пак ще си говорим. Добре. Не щеш да се обзаложим да изкарам 20 лева? Не, не. А на зрителите ще покажеш? Какво? Къде ще слезна? Без стълба. Не бе, човек, няма се прибиваш сега тук заради единия клип. Е, от скелето ще слезеш откъде? Е, как ще слезна от скелето? От скелето нагоре имаш 3 метра. Ще скачам върху скелето. Де я знам колко ти е къла? Виж сега, аз че съм шашав, шашав съм, ама луд чак не съм. Добре. Браво. Оп. Ето кой ще една ще служим само. Една обшивка 5 минути. Какво? Една обшивка 5 минути ти отне. Тая да, защото отрязах го. Аха. Чай да се. Ай. Дава да ти дам поне инструментите. Колега. Дава. Или вдикни желязко, ма някой да ги дам. А, е откъде ще слеза. Слезнах ли без това? Браво, майстре. Най-важното, че не се пребил. Да има да кой да работи вкъщи. Ще ще има някой, кой ти даде. Да-да. Трябва да се качим вратата. Закачването на вратата ще видите в утрешния епизод. Ако сте пропуснали първата част, се върнете назад в плейлиста и го изгледайте. И не забравяйте да реагирате на видеото и да оставите коментар в знак на подкрепа. Чао! И до утре!